Умалявам всички колеги, никой да не ни краде жицата, че е опасно за живота. Всички роми, който имат фирми, карат магазински мерцедеси. Всички роми, който има фирми, карат магазински мерцедеси. Ходи педер, мене ромея, по жица аз ще те я отволя. Ходи подир, мене ромея, по жица аз ще те я отволя. Хайде подир, мене всички! Ще ви отворя аз очички. На големите парички. Жица, жица, оригинална жица, напрежение има 2000 волта. Жица, жица, оригинална жица, напрежение има 2000 волта. Чуват се по мобифони, стигат чак до милиони. Стигат се по мобифони, стигат чак до милиони. С оригинална жица те работят, даже фабрики те купуват. С оригинална жица те работят, даже фабрики те купуват. Хайде поди мене всички! Ще ви отворя аз очички на големите парички. Жица, жица, оригинална жица, напрежение има 2000 волта. Жица, жица, оригинална жица, напрежение има 2000 волта. Хайде подир мене всички! Ще ви отворя аз очички на големите парички! Жица, жица, оригинална жица, напрежение дава 2000 волта. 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 Жица, жица, оригинална жица, напрежение дава 2000 волта.